последното интервю пред камерата на Свищов Нюз, доктор Кристиян Кирилов обеща, че приюта за бездомни кучета в Свищов ще отвори врати края на месец март. Екипът на Свищов Нюз реши лично да се увери какво се случва там, защото, както всички знаем, днес е 1 април. Намираме се в приюта за бездомни животни. Както виждате, зад мен в клетките има прибрани вече 2 кучета, което ни навява на мисълта, че приюта явно е отворил врати. Това обаче не бе единствената причина за нашата проверка. Истината е, че вчера получихме сигнал от гражданин, който е видял как един от ловците на кучета, Огнян, след като кучето било прибрано в кафеза, започнало да лае, а той блъскал по него, за да спре. Възмутеният гражданин попитал защо блъска и това хуманно ли е да стресира по такъв начин животното. Решихме и ние да отидем при изнервения ловец Огнян, та да го попитаме на това ли са го учили по време на курса за хуманно ловене на животни. Но за съжаление в приюта нямаше никой. Скъпи приятели, тук няма никой. Отиваме на следващата врата. Кога точно смята някой да направи нужните манипулации, след като тук няма никой? Минути след това обаче пред приюта паркира един бус, от който слязоха ветеринарния лекар, един ловец на кучета и шофьора на превозното средство. А вътре в буса чакаше смирено едно от кучетата на центъра в Свищов, за да премине през нужните манипулации. Екипът ни силно се надяваше въпросният ловец да е Огнян, но не беше той. Въпреки това, колегата му потвърди деянията от вчерашния ден. Вие ловите ли животни? Да. Кой е лопал по клетката? Другия колегата, той го няма тук. А вие защо не му направихте забележка? Нали му направихме забележка? Веднага е направена забележка. Защо един гражданин е започнал да ви казва как не бива да се лопа, достатъчно стресирани с животните? Сега пак ли на ново безотговорно отношение? Направихме го забележка, веднага доктора му направи. В момента сега там има ли кучета? Да. Кой ги лови? Аз. Как ги ловите? С клетката. Екипът ни бе посрещнат доста гостоприемно. Ветеринарният лекар ни показва как изглежда към момента приюта. Разбира се, има какво да се желае още, но на този етап можем да кажем, че е сравнително добре. Единствената нередност, която забелязахме, бе в автомобила, с който се превозват заловените животни, тъй като изобщо не отговаря на нужните изисквания, но да предположим, че във времето ще бъде изчистена тази нередност. Надяваме се и да има постоянно човек там, тъй като оставянето без надзор води до това, което се случи днес. Разбира се, всичко дойде на мястото си и кучето бе успешно измъкнато от решетките, в които се бе заместило в опит да избяга. Но за да не се случват подобни инциденти, би било редно там да има постоянно човек, който да полага нужните грижи за животните. След като вече приюта функционира, молим гражданите да ни сигнализират за всяка нередност, която забележат.